Здравейте, скъпи приятели! Днес ще си приготвим кисело мляко с овесени ядки и чия. За случая ни трябва нискомаслено кисело мляко. В съдчетата, в които ще прибавим другите продукти, слагаме киселото мляко. По желание може да са по-големи вашите чашки. Прибавяме от чията по 2 чайни лъжички чия. Прибавяме и овесените ядки. По 2 слагам аз чайни лъжички и мед по желание и по ваш вкус. Аз ще сложа по 2. Разбъркваме добре и след това ги поставяме в хладилника за около 1 час и след това може да ги консумирате.